Какъв порцелан е това? Това е саладон. Нежната му напукана глазура прави всяко парче уникално. Какъв порцелан е това? Това е Лонг Куан саладон. Уникалните му напукани шарки изчезват при намокрене и се появяват отново, щом изсъхне. Какъв порцелан е това? Това е Ру порцелан. Когато пещта се отвори, той звъни като вятърни камбанки. В древни времена е правен само за кралското семейство. Какъв порцелан е това? Това Това е юански синьо-бял порцелан, шедьовър на китайската керамика, веднъж продаден на търг за над 30 милиона долара. Какъв порцелан е това? Това е джиански съд с глазура Юхентен Моко, върха на черния порцелан. Само 3 цели парчета са останали в света. Какъв порцелан е това? Това е Дехуа бял порцелан. От разстояние трудно може да се каже, че е направен от глина. Какъв порцелан е това? Това е Линг Лонг порцелан, изпечен при 1200 градуса по Целзий, пълен е с малки дупки, но нито една капка вода не може да премине.